Преди да започна, искам да се извиня за хелоинската украса. Знам, че е разсейваща, но трябва да става украсена, така че откъдето и да запиша това видео, пак ще се види. Все пак, извинявам се. Името ми е Калина Карадимова. Аз съм посланник за България на две организации. Първата от която е Bridge BS Black Sea Connect, която се занимава с най-обобщено опазването на Черно море. Втората е Certified Eurus in Europe, която се занимава с имплементирането на опазването на океаните в различните закони, като най-скорошната ни дейност беше да напишем 4 препоръки, които ще бъдат представени по време на изборите за Европейския съюз 2024 година. Завърших бакалавър този септември. Бакалавърът ми беше морска биология и океанография и се състоеше от 3 години обучение, 1 година стаж. През тези 3 години обучение специализирахме различни предмети, като екотоксикология, вълни, течения и динамика на крайбрежието. Имахме даже научно гмуркане и океанография, като гледаш физиката, химията и биологията, всичките процеси на океаните. Имах щастието да се кача на изследователски кораб, тъй като самия университет има изследователски кораби и лаборатории, вследствие на което мога да боравя с ADCP, с CDT, с микроскопи, даже с GCMS и с много различни апаратури, но това като цяло направи самото обучение още по-интересно. Стажът ми беше всъщност между втората и третата година. Там се занимавах заработих с една неправителствена организация, която беше танзанийска неправителствена организация, аз затова бях в Танзания. Най-вече се занимавах с обучението и предаването на информация на деца и на местни хора по тема опазването на морските костенурки, но също така и умения как се работи с социалните мрежи на една неправителствена организация и с литературно проучване, което води до третата година, последната ми година. А най-важното за нея беше дипломната ми работа, която се фокусираше на ергостерола и масни киселини метилови естери, най-вече тяхната композиция в липидите на морските фунги. Морските фунги има предвид не гъби, а един микроорганизъм. И най-вече как тази композиция се сменя с или без кислород. Главната причина, заради която всъщност записвам това видео е магистратурата ми. Реших да остана в същия университет и да запиша магистратура морска възобновяема енергия. Почнахме преди месец и вече е много по-различно от това, което съм свикнала до сега. Примерно една от курсовите работи ни дават ни локация и според тази локация трябва да разберем дали може да построим както са ги буквално преведено ветрови ферми, и изобщо дали искаш една турбина или много турбини, и като се гледат на различни фактори. Примерно, ако е защитена земята, където искаш да строиш, или морето, нищо не можеш да строиш там. Дали в самото построяване на фермите няма да ти струва повече, отколкото каквато и да е полза да получиш след това с тях. Каква енергия използват за електричеството, как се захранват, дали имаш достатъчно голямо пристанище за построяването на вините и така нататък, което е много интересно. Също така имаме предмет, който гледа към икономиката и правото на морската възобновяема енергия, което е нещо напълно ново за мен, защото сега с икономика не съм се занимавала. Разбира се, не се фокусираме само върху ветрови ферми, ветрови турбини. Учим и за възобновяема енергия от течения и от вълни, което е много по-интересно. Ветровата е най-развитата в момента и затова се фокусираме на нея. Следващия срок също така имаме избирателни предмети и съм избрала. Имаме предмет, който се фокусира върху механиката на турбините и различните видове турбини и съм много заинтересована от това. Но също така и до сега като биолог аз съм боравила само с RStudio. RStudio е вид програма за кодиране за статистически анализ. Но сега преминаваме към MATLAB и JS, което MATLAB е подобно на RStudio, но е малко по-различно и се вълнувам да придобия тези умения, тъй като знам, че особено MATLAB е много известна, въпреки че малко по-сложно от RStudio. Следващата седмица ще ни обявяват магистърските теми. Принципно може да си избереш своя собствена, ако искаш, но е хубаво да изчакаш, тъй като имаме различни компании, които се занимават само с възобновяема енергия, които идват и представят техните проекти, с какво работят, ако искаш да работиш с колаборация с тях. Също така имаме и лектори, които имат свои собствени проекти. И затова искам да изчакам. Но имах идея преди да разбера, че ще имаме проекти представени. Идеята ми беше да пиша за потенциала за морска възобновяема енергия на България.
И все още имам тази идея, но искам да изчакам да видя всички проекти и тогава да реша. Но като разбера каква ми е темата, ако някой от вас е заинтересован, с удоволствие бих я пратила. Същото важи и за бакалавърската ми тема, ако някой от вас се интересува, с удоволствие мога да поговоря повече или да ви я пратя. Но като цяло е това, което мога да кажа за около 5 минути и половина. Мерси, че ме слушахте и съжалявам, ако говорех твърде бързо, защото са ми казали, че говоря твърде бързо.